Има добри новини относно един паркинг на голям търговски център, за който разказах в неделя. Вижте го този журналист, той се казва Рубен Дисберт и на видеото се вижда как си кляка да си накаля коленете, за да може на самия репортаж да изглежда много по-драматичен. Друг слух, спекулация, който се появи от вчера, е относно това защо не е обявено бедствено положение в Валенсия и се говори, че здравейте! От вчера няма много новости относно трагедията. Доброволци от цяла Испания се стичат да помагат към Валенсия и се изля много силен и проливен дъжд в Каталуния, но за сега ситуацията е овладяна. Има добри новини относно един паркинг на голям търговски център, за който разказах в неделя. Има един паркинг, който е под земята на 2-3 етажа паркинг, който е залят просто до нивото на улицата и вчера са влезли вътре водолази и са казали, че вътре е абсолютно гробище. Има стотици или хиляди хора. Това нещо се очаква в момента да излезе като информация. Водолази вчера са изчистили доста голяма част от паркинга и не са намерили дори една жертва за сега. Защо тогава се появи този слух, че вътре е гробище? Това тръгна от един журналист, ютубър, известна личност в Испания, който има много последователи и затова го дават по телевизията. Той обаче е от крайно дясната партия и е известен с това, че прави много сензационни и по някакъв път неверни репортажи с цел дестабилизиране на правителството. Вижте го този журналист, той се казва Рубен Дисберт и на видеото се вижда как си кляка да си накаля коленете, за да може на самия репортаж да изглежда много по-драматичен. И в точно този репортаж разказва как в този паркинг са взети 700 билетчета, 700 коли са влезли в паркинга и те никога след трагедията не са излезли, което предполага, че в паркинга има поне 700 души, които са починали. После се прави, че не може да ходи и да си измъкне краката от кълта. Други двама известни ютубъри, стримъри в Испания пък съобщиха, че техни приятели, които са полицаи от екипа на водолазите, са им се обадили, изпратили са им съобщения, че вътре е гробище, има деца, които са починали с отворени очи. Най-важното от всичко е, че жертви в този паркинг няма, но е много жалко, че някои хора говорят глупости, си измислят сенсационни истории, без да уважават трагедиите на хората, с цел да се облагодетелстват или да си промотират тяхната политическа гледна точка. Друг слух, спекулация, който се появи от вчера, е относно това защо не е обявено бедствено положение в Валенсия и се говори, понеже в петък беше почивен ден в цяла Испания. В Валенсия, хората, които са в Валенсия, могат да кажат, защото някои региони имат повече почивни дни, не знам там примерно дали и четвъртък не е бил почивен, но са се паднали няколко почивни дни на куп и ако е обявено, ако президента на Валенсия обяви бедствено положение, е трябвало всички тези длъжностни лица да си прекратят почивката и да се върнат обратно на работа. Това е информацията, която имам да споделя днес. Коментарите под видеята, в които отразявам трагедията, са много полезни, особено от хората, които се намират на мястото. Моля ви, продължавайте да коментирате. Много полезна информация давате. Благодаря ви за вниманието.